И сега още една песен, която даде поздрав най-вече за моя приятел Любчо, ето го оператор от Българска национална телевизия. Пуста младост, мамо, пуста младост, пуста младост, мила мамо, не се стига. Пуста младост, мила мамо, не се стига. Не се стига, мамо, не се стига. Ни сопари, мамо, не купува. Ни сопари, мила мамо, не купува. Младост тече, мамо, младост тече, младост тече, мила мамо, като вода. Благодаря ви много.